Стана много тъпо. Сенегал! Сенегал! Bueno, bon. Това е много по-скъпо и ценно от тъпотиите в мола, защото това е за цял живот. Разбираш ли? Не можеш въобще да го сравняваш едното с другото, защото ми викаш, че полудявам, разбираш ли? Здравейте. Добро утро. Good morning, everybody! Тръгваме, отиваме на сафари. Айде, че докъсняваме. Тази сутрин е малко по-студенко. А? Ама не върви до мене, бе. Не ми се карай пред хората. Какво не ти се карам, тук ще ме фърлиш тази вода с цялата техника. Джапанки с чорапи. Кой те пусна тебе навънка, не знам. Майко мила. О, скъпи приятели, закуската и моментите в този прекрасен бутиков хотел ми напомнят само и единствено на такава семейна почивка, която само сме си мечтали. Моето малко изродче. Я пръстена как ти отива с Марута. It's not possible to go with my hair, with our clothes, because the lion... They will attack us. Те ще ни нападнат хора, лъвчетата. It's probably really dangerous. Yes, Oh okay. my God. Те ще те нападнат, бе. Ти си мисля, че си ягуар. Сменихме си дрехите, копирах си прическата и сме готови. Бонжур! Направо не знам. Направо щяха да ни япнат тия лъвчета. Преш камерата ме по-високата, да не се виждат лицата. Па си такава ръката. Моля ти се, с твоите ъгли ти снимаш е така. Когато не мога да снимам, да. Дайте бе. Смешко. И ти се вижда Цицоната. тройната гуша и цицата. Нямам тройна гуша. Да, върни видеята да видиш. Нямам тройна гуша. Хора, пишете има ли тройна гуша или няма. Специално в сомито да ми се маха. Значи от преди старите видеа. О, да видим на къде отиваме. Сафари. Козички и най-голямата коза. Нещо се просто споря. Ей, антилопа! Газела! Ще ти пръсна дисплея? И панела! Ето умира от тут! Жираф, брато! Ма не е истински. Има крокодилче. Скоро крокодила излезе. Това е техният домашен любимец. Да ви покажа обстановката тук. Пълно само и с туристи. Ето го и моят най-любим турист. Дали е само един според вас? See you later, alligator. We are gonna see did we win or we lose. Скоро видяхме зебри. Big problems are coming, а? Kevin the bad boy. Хора, правим си селфи с Кевин. It's Kevin! Got it. Хора, антилопа. Бахна. Хей! О май гад. Леле. На сафари сме! Хора, много е яко. Видяхме жирафи, аз видях за пръв път зебра и жираф. Да живо! Нещо има там. Потичам. Чакай да не се изсипаме от тук да видиш. Искам да слезна и да се снимам на земята. Няма как. Да, бе. Забранено е. Не, къде видя? Е, тая моята жена... Ти кога видя някой на сафари да се снима извън? Виждал съм. Тая моята жена, като си реши, че няма да ми направи кефа, сега да видиш как се фърлям от тук и да видиш дали е забранено. Аз съм снимал всичко. Както винаги хора, винаги само, единствено и само заради вас. И разбира се, за скъпоценния ни семейен албум. Първата ни сафари. Hello! Can we stop and I make a photo here? And I make photo on the ground? Yes. Окей. Е, това е за жената, която каза, че не мога да се снимам. Хора, всъщност преди малко слезнахме да се снимаме на земята с зебрите и с носорога. Може да видите нашите снимки в Instagram. Аз потичах малко по песъка и почвам да бегам, беше положението. Само искам да ви кажа, че от нашия хотел цената за това нещо е 100 евро на човек. А иначе цената там, ще ви я снимам после до костюмерките, е 640 евро. Айде пи от шишето на всички туристи. О, да, видяхте ли как ви се промени погледа? Като един истински българин пускам жената първо. Okay, good morning. Джиги. This is Chris, and this one is Sissy. Joseph. Красавицата ми.
Alright, stop. Oh my god. Така става хора. Hello, come close. Съжаление. Get up. Хора, успяхме да се снимаме с лъвчетата. Нашия човек ни снима с озмото и озмото се върти. И той тръгва да го намества с пръсти. Викам, не бе, човек! Perfect. Absolute cinema. No, it's perfect. Какво застана зад мен с голямата ти глава пред мен? Те спреяли. Приключи? Нямаме кеш в нас и не можахме да им дадем тип. Хората много се постараха, снимаха ни 15 пъти. Да. I love snake. Love snake. Yeah, you know we... Me, I hate snake. Yeah, me too. If you are happy, I'm happy. Yeah, I'm really happy. Хора, това бях аз в Рио де Жанейро. Прибираме се в хотела. Това как се вози да бе. Прибираме се в хотела. И лудата ми жена вижте къде се вози. Проблем. No. Oh, please. No, You man. have to stand here. No. I don't want to press them. Okay, let them be. Okay, let them be. It's scared. It's scared. Let it be. Don't chase it. The baby think you are a lion. No, I wanted you to stand here. No. Yeah. I see their horns. But no problem. They are not dangerous. Ah, they're not No, dangerous. they are kind, very kind. They are very kind. It's in Fatama. The green ones. Okay, easy. Lagi ui madangan nan merci. Garangan Jeff. Wahlen ko merci. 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 Thank you very much. Thank you. Okay, now we take a picture together, eh? We take Gives me map. Yes. Why is that? Gives me map. Gives me map. Ела бързо. Oh my god. Добре, че заключих колата на тука. Добре ли, а? Добре ли е тука? Направо с майката. Дали? Майко има. О май гад. Let's Oh talk. my god. Yeah. Here? Yeah. Go down. О май гад. Don't worry. Тук е нещо страшно обаче. Обаче пък се добри бе. Тия си взимаха душ. Хора, забрахме да се включиме. Изкъпахме се, починахме си. И сега скъпата ми жена реши да отидеме. Значи, не стига, че запалихме рибарчето, отменихме часа, където тя, освен че, нали, тя знае, че аз много обичам да ходя на риба, нали, освен че няма да отиваме на мача, нали, хем няма аз да ходя на риба, хем тя няма да си ходи на мача и какво? Сега ще трябва да ходя в тази вода, в този жаворняк. Ти си нападала, така ли? Ти ли се оригна, бе? Дай ми запалка. Ще ви спеста това недоразумение с това късо кребло. То ме бута и на другата страна. Еми, айконик е какво? И сега това, което трябва да стане, да се сниме на водата, сега ходим на водата. Сетихте ли се? Малко съм стар вече за тия неща. Индиана Джонс. Да, така и предполагах. Ужас. Не мога да ви опиша колко е гадно усещането. Сигурно е полезно. Опа, вземи каяка. Къде отиваш, бе? Чакай, бе. Мен много ме е гад от такива работи. Те не го приемам като кална баня, разбирате ли? Само чакам кръка ми да го допре нещо, да знам, че припадам със сигурност. Ужас. Гледай там къде ми потъна кръка направо. Направо им, че настъпих някой рак по главата. Гледай, то се събира тук. Тук е твърдо сега. Е такова, ако настъпа, направо ти казвам, си взимам билета и си тръгвам. Това където ти го снима за обложките за списанието. Айде, идвай тук, бе. Шет! Така се виждат стъпките ти за тебе. Отвратително е. Отвратително е. Тук да ми харесва! Гледай, мача хора. Целият хотел, всички са се събрали. Сенегал, Марокко. Мазах се с такова за комари, че направо не знам какво стана. Както не ги познавах, изведнъж ме нашариха като направо... Вратара. Браво.
Стефито вика, ти искаш да ядеш, но те готвачите са тук, ето така че няма да ям. Надявам се да са увеличили вечерята до 11 часа, защото всичките готвачи са тук. Положение за Марокко. Трябва да ми правиш пилинг утре. Помяра, не вкарвай! Абсолют синема! Как си бе, Любов? А? Как си бе, скровище? Какво става? Не пипай направо. Аз само като те видях, яда светна. Бепчо, майко мила, какво стана бе, човек? Ето да си го видиш. Няма бе, няма, стъпваше, нали? Не знам колко е разумно това, което правиме, но се тая. Vamos, vamos! Let's go! Кръкът ти мина, а? Право, знаеш как ме боли. Пази се! Хора, кажете какъв е шанса да дойме тука, те да са на финал и да спечелят. Направо се зрих. Вамос! Всичко опесах, бат. И почвам да бегам, беше положението преди малко. Бебчето вика, щупен ми е крака на първия гол. Very nice. Best pizza in Senegal, our friend. На пицаря му треперат ръцете. Прибрахме се в хотелчето да вечеряме. И така, много добре. Бебчето реши, че е на тренировъчен режим и днеска май ще яде само зелена салата. Хора, пак почна да я боли крака, разбирате ли. Тя утре ще е с подут крак и ще иска да ходим към София. Внимай с тази котка, че е гледала тигрите тук, разбираш ли? Да не ядеш кунг-фу. Ти си ми виж кокъл на другия крак. Да, огромен е. Не, на другия крак нямам кокъл. Може би тук ще успеете да видите поражението. Вижда ли се? Извинете ми мръсната крака. Сега съм тичал боса през целия център на Тубалкута в Сенегал. Обаче глезена ми наистина доста жестоко се подува. Тича, скача, пя. Виждате ли? Опа, ето сега ще покажа. Положението с кръка на бебчето е фатално. Добро утро. Снимаме за засаждането на мангровите дръвчета. Чай да дръпна сала, дръж камерата. Хора, много ме боли, ми е доста подути. Не знам какво ще правя, Сърцето ти е лед, а? Кара го до тях. Сега ще кажа добро утро на семейства. Did they know English? How to say it on France? Bonjour? Bonjour, ouais. Bonjour. Okay. Bonjour. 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 Vassili, nice to meet you. Vassili. Vassili, ça va? Bien. Bonjour. Hey. Bonjour. She is my wife, huh? Bonjour. Like my sister. It's the match. Yes. You play football? Football? Did they play football? Yes, they play football, yeah. But now they don't have ball, huh? They say if I have money, I buy a ball for them. I'm gonna see tomorrow or today and gonna bring you balls here, okay? Okay, thank you. I think I can go. Okay. Bye. Искам да им помагам на тия хора, но ще стане аз някой като мистер Бист. Той за 7 години го направил, ще ме направя за 3. Ок, не мога, излезнах, изкрещях се Сенегал и всички се развикаха. Сенегал! Сенегал! И взех едни баби. Аки! Оля! Табака ту? Табака ту? А? Una momento. Okay. C'est bon. C'est bon. Vassili, mi nome è Vassili. E tu? Mariama. Mihadi. Ok. Bueno, bon. Хора, винаги съм искал да бъда Батман като дете. Нали, произхождам от факта, че неговата суперсила са парите. И че той е филантроп и всъщност, нали, помага на хората. И точно в такива места, в такива моменти, просто наистина се чувствам добре, как да ви обясня. Ако можете да направите малко добро на някой, то
Просто ще се чувствате по-добре, не търсете нищо. Има два тип хора, на които трябва да се помага. И единият тип са хората, които се опитват и са в така наречения стръгъл, т.е. те се стараят адски много, разпокъсват се, не доспиват, раздават се на максимум. Тяхната формула за успех и консистентност, но въпреки това не спират. Това за мен са хората, на които трябва най-много да се помага. И вече другият тип хора са хората, които са много ниско долу. Но за там просто трябва да имате и по-голяма финансова възможност и много повече внимание трябва да се обърне. Защото един човек, който е отказал да се бори за себе си, колкото и да му помогнеш, би било много трудно. Също може би какво исках да кажа, когато помагаме целенасочено, не си хабим патроните. И по този начин може да помогнем много повече на хората. Така че внимавайте с патроните, помислете хубаво и помагайте. Не се замислете. Ще се чувствате много по-добре, ще спите много по-добре и да. Айде бебчо, знаеш какво изпусна бе? Влезнах им в къщата на дечицата, после качих две баби, карах по някакъв селски път. Беше много готино. Браво! Обещах му да му купиме топки. На дечицата ли? Да, на неговите. Беха много помпозни баби, казвам. Хора, след една истинска почивка в нашия прекрасен дом е време да се отправим към нашия друг дом. Но лудата ми жена ми каза, че е видяла яйце. Но според мене, знаете ли каква е... ще падна в него. Знаете ли каква е самата истина? Аз съм го снесла. Да, защото ти си кокошка. Какво може да е това яйце? Да питаме ChatGPT. Гекон. От гущер, гекон или птица. Кевнема жука част е от фекалната маса, добре. От гекон или от птица? Поред мен от жена ми, па за друго не знам. Освен да прата на ChatGPT една твоя снимка. Я погледни ме. Топ. Питах дали може да от нея. Не, няма как да от човек. Добре, окей. Сега отиваме в къщата на дърво. Направо не знам как са им дали. Да видите как изглежда. Почвам наистина да искам да си имаме къща на дърво. Вау! Много се постарали хората обаче. Мивката е мръсен топ. Много е добре. Аз ще спъна това легло, защото ти пардиш. Ето ги маймуните. Сега ще видим дали ще дойдат нашите приятели. Ще вземем плодове днеска. Още една маймуна, много се постарали, бе. Много добре. Сега отивам да се зареда с две лимонади, много лед и разбира се кафе. Бонжур! Отиваме, какво да правим? Да вечеряме. Направо ви казвам, духа е вятъра тази къща и всичко се мърда. Готино е, няма спор, но наистина са клачи. Как може да ме излагаш така, че се виждат гащите на Емпорио Армани? Ужас. Качихме се на лодката. Мангуста. Давай. Пристигнахме. Само искам да видите, това тук цялото е пълно с вода по принцип. Мерси, баку. Леле. Аз съм в шок. Където въобще ти стига погледа, всичко е мангрови дървета, само е там се вижда хотела. И това е единствения боабаб. Only one. Solo боабаб. О май гад. Соло е на испански. Добре бе, айде пак ти. О, мучо проблема. Everything. Yes. Тук е уникално, аз направо не мога повярвам. Ей! Не дей да гледаш така, жена ми, че ще ядеш бой. Айде ма. Хора, поздравявам ви с този залез. Пепче, ми дръбни пръст. Моля те. Не. Развали момента! Как може? Хора ще се разплача. Донесха ни нещо, което сигурно много хора биха оценили, но аз просто нямам психическата възможност да го пробвам, разбирате. Това е хумус от свекло. Как да не съм дебела? Като Веско не яде нищо. На нас не става неудобно, че хората се старат толкова много. Покажи ги само. Донеско ни салати. Веско няма да умре догато. Веско също се на диета, която аз исках да бъда, ама. Smack that. Донесха ни сладки плодове и вече е време да си ходим към къщи, като ще им дадем плодчетата. Моят телефон, твой телефон, статива, лозното. Good morning everybody! В интерес на истината, вчера се пошегувахме за двете легла, но уви, пахме в различни легла. Малко по-късно принцесата ще ви разкаже. Имам си мамуняк. Please my phone. I'm scared for my phone. Ето е красивата ми жена. Малко му правя въртележка на кафето и съм аз. Както може би вече добре ни познавате, когато ни е скучно,
си търсим проблемите. И ето го проблема. Много е сладък. Леле, ще го изям. Сега ще ни наобградат, да знаеш. Леле, те колко много Виж го този. Леле, той се качи върху мен това. Да, внимавай. Сега ще ни натиснат. Много сладко мляска. Продължаваме да им даваме храна, вече ни свърши. Наобиколиха ни, страшни судори са. Много обичаме маймуни нашето семейство. Там се пощат и се хранят. Hey, we are going to fish. So this is the boat. Това е лодката, хора. Да видим какво ще стане, а? Всички сме на лодката. Това е the best local experience. Не се оплаквайте от живота си, хора, ми натискайте 2 пъти повече. Само това ще ви кажа. Няма въдици, бати. Направо в мрежата. Не бях готов за такъв експириенс. Дърпах цялата мрежа сравнително бързо. It's hard work! Тръгнем, ще се опитат отново някъде другаде. Да, пак същата схема, опълваме мрежата. Аз си облеках топ ансамбълчето, дискотечното за този риболов. Сигурно ще има някакви протестанти, дето ще ме издадат тук. Дошъл съм да ги снимам. Казвам ви, хора, какво да направя? Не съм виновен, честно ви казвам, не знаех, че е чак такъв експириенс. Аз съм си въдичар. Нека жава с най-гео са казали хората, разбирате ли? Поне ви показвам да видите какво става въпрос. Дано да имаме повече късмет този път. I pray for you! Баракуда! О, good! Браво! О, браво! Много се радвам. Браво! Не, бата, моите хора не си играват. Дебелата с браконьерство, направо с мрежите и така. Малки стрингрейчета под ножа. Рачета под ножа. Сега ще видите каква кофа са напълнили. Ете малката как си цъка. Баракуда! Оригинал Африка. Окей, сега се пребираме, защото аз трябва да фанат залеза. Те ще продължат с риболова. Thank you very much. Bye everybody! Ой, така, ви приятели, отиваме на последната ни вечеря вкъщи. Добро утро, хубави хора! Прекрасни хора! Пичове и пички! Само искам да ти кажа, че хората ми пишат, че им липсва. Само това искам да ти кажа. Пичове и пички ми е запазена марка от 6 години. Да, какво? 10 година жена и ще Какво? 30 години. Какво? Да говориш така. Напротив. Айде! Кой ще се снима с кончето? Най-накрая. Добре, че се сетих да взема камера, че щяхте да го видите само в Инстаграм. И какво стана? Коня, който аз исках, тя се снима с него. И видите, не това нормално. Чакам, ако внимай как захожда зад него, защото не го знаеш. А не знам дали са светкавица до него, дали ще го редосам. Леле, фанат си на место престъплението, братон. Взема цялата чиния. Цигарите къде са? Какво правиш, бе? Лимонадата ли ми пиеш, бе? Лимонадата ли ми пиеш? Ето го там от другата страна. Тръгваме си от този прекрасен хотел, от тези прекрасни хора с най-добри чувства. Хора, с 2 ръце ви препоръчваме да дойдете тук, да си починете, да експириенсите Африка. Да усетите просто Африка и топлината на хората. Да, топлината на хората. Bon voyage! Yeah, bye-bye! Обещавам, че спирам с тия животни да ви ги снимам, ако няма някой по-тегъв случай. 85 лева, 30 литра. По 3 лева литъра. Тройчо бомбончо, бате. Бонжур. Леле, хора. Да, от гардероб. Какво е? Обстановката. Да, вече много шкрите. Хора, това е съветното такси от такси 3 или 4. Само искам да кажа, че вече сме в Дакар, 4 часа каране, никакъв проблем за бад Веси. Само да съм ви чул да се оплаквате от 204, разбирате ли? Какъв е този хотел, където си спиме, бе, жена? Чакай да не сгаза някой джуманджи тук, че не мога да се оправиме. Как ще правиш така вилна? Жена, аз какво съм ти направил, ми обясни, сега искаш да се отървеш от мене ли? Тук. Къде? Да. Дали? Сигурна ли си? Дай, това ни е прави въприч. Лъжеш. Не искам. Искам в Бразилия и в Рио де Жанейро и да виждам малките руси, заради които имат пистолети в гащите, казвам. Ма той има някой вътре, бе. Добре, не иска да ме убие. О, говори, бе. Това цялото за нас е. Кобра. А Wi-Fi?
Wi-Fi? Attends. Аз съм културен шок. В смисъл мръсен топ. Леле. Какво е това? Филиповци хаштаг Дакар, аз не мога да разбера. То не са кобри, горили, блокове, работи. Какво е това, човек? Шкафовете. Very nice. Супер. Аз съм в шок. Това е нещо средно между Филиповци и Дакар. Дойде някакво куче на терасата от никъде. От немай къде дойде някакво куче. Ближе рани. Как влезна, бе, Рекси? Ма хубаво това куче, бе. Нещо. Как се говорим с бубето? Естествено. Естествено. Ще си тръгнеш ли? Айде, извикай го някой. Хора. Какво става, бе? Тук искат от някъде да влизат тази къща. Кучето. Сигурно си е тук. Само се доближавам тук до прозореца, кучето и почва да дръжи по стъклото. Откача. Как ще влезе така в апартамента? Стана му тъпо. Тръгна си. Стана му много тъпо. Майко мила! Не може да поръчаме пица. Аз трябва да дръпна всичките пердета. Това куче направо повеснява. Дай ми телефона на хазайката. Не си така. И лайна всичкото сгоре. Леля направо се разсепва тука. Направо бута прозореца. Майко мила. Амиго! No! Friendo! Амиго! Към! Me, you, fast food. Уй Дакар. Но, Together. 300 метра е. На 300 метра е, дръж. Студено ми, бе. Абе, на 300 метра е, дръж ти казвам, бе. 30 метра. Успяхме. Бе, настъпила съм нещо, бе. Успяхме да си вземем бургерчета. Нормално е, навънка беше като в Call of Duty. За тия, които сте играли Call of Duty, знаят. Бургера иначе се доближава до Фантазия Красно село. Изядах единия по пътя, то остана за вкъщи. Почерпихме нашия човек, който ни сполетя вкъщи. И черихме децата му, почерихме и деца по пътя. Питахме нашия гид дали е опасно да се разхождаме вечер и по принцип да се разхождаме тук. И той каза абсолютно 100% да. Хубавото на този бургер е, че е пълен с лют сос. И е толкова люто, че нищо друго не усещаш, освен лютото. Така че просто... Радвайте се на живота такъв какъвто е. Слушайте жените ви по-малко и ги бийте повече. Ще се включим след рекламите. Поразчо, защо съм толкова кисел, защо съм толкова бясна. То положението е, че аз не спа. Аз съм целия на решето от комарите. Напали си комарите. Да, събуждам се сутринта и пак се стреснах, че нашия шерп тук, аз отивам да взема лед от хладилника да си намажа пъпките от комарите и то сминава там близо от другата врата и се стреснах към костата, което дед мърда, докато се седа, че е нашия човек, Ембапето. И е сега, стоя си тук и Ембапе минава по десния фланг, ма буквално е така, оп, с кофите, так. Ембапе атакува. Разбирате ли? Не мога да свикна с нашия Ембапе в къщата. Да, красиво е, хубаво е къщата. Даже е толкова голяма, аз ще разпах на това легло, защото ви казвам, че комарите нещо излъчвам ли, не знам, радиация ли, какво има в мене. Ми се лепат и само ме хапат и аз ги чувам и бушувам и тя ми вика какво скачаш така и се ядосах и си спах тук на дивана 2 часа. После се премесих в спалнята. Как да не си отида, аз имам посттравматичен стрес от комари, то това не е нормално. Аз това нещо не е било в моят живот. Аз имам около 490 ухапвания от комар за последните 72 часа. И въобще не ми е добре, честно ви казвам, аз защото съм малко по-киселичък, то аз въобще не съм спал последните 3 дена в просъница и само чувам комари. Много ми е зле, казвам ти. Трябва да се взема някакъв репелант и да направо да се стречовам, разбирате ли. Правме се и отиваме. Да, излизаме по мисийки. Кучето от вчера е тука. Много е чисто. Що не си го вземеш? Виждаш как му се е показал червилцата. Като хубаво куче, бе. Куче. Бутна ми колът. Гледаме на криво според мен. Излизаме.
Лудата ми жена не виждава куче. Сега като я заключим отвънка. Охо! Айде, сега ще видиш. Айде! Играй си с тебе. Поправи се сама. Ще отидеме до мола да видим да ядеме нещо нормално. Айде по-бързо бе! Оставям ключа тук на земята. Взели сме буквално само фотоапарата с дълги обектив. Екшенката е в нас. Дрона, къси обектив и озмото, разбира се. Ей, гущер. Фащам те. Добре ли? Леле хора. Това мирише направо на... Това мирише на сироп за кашлица. Бонжур. Но франсе. Така си беше, аз съм ме отрони. Така си беше. Хора, дойдохме в големия мол. Не, той слиза надолу. И двете ли? Ровари, а ти какво се огледаш по други мъже, бе? Или ще те остава тук да видиш? Взимаме си такова за комари, защото просто не мога да спа. Още една-две такива вечери. Не обещавам какво ще се случи на вашата приятелка, която има лек сън. Да не сме в Лима да се занимаваме 4 дена с пратката на шия. Хора, ще си вземем еднакви обувки. Сега си взема тези жълтите, ама няма номер от тях. И си взимаме две. Джагуар. Веско, който пробва абсолютно всичко без гащи, ама това е тайна. Харесвам се. Отива ми. Няма да го вземем за 300 лева, казвам ти. Като шейх си. Да. И няма да ме хапат комари. И захапат по врата. Харесваме много. Okay, let's think about it. Хора, много ми харесват тия костюми, техните африканските, типичните. Дори се престраших да пробвам цвят горчица, както видяхте. Ще си намеря по-хубав цвят и ще си взема, казвам. Бебчето, изглобихме няколко визии. 2 визии само. 2 визии, за да се слива. Нали така? Да. Хора, не знам дали само моята жена е толкова откачена, но това нещо трябва да спре, разбирате ли? Жената вижда магазин с кутийки и полудява. Това не е нормално. Както си изнесохме от манастирски ливади, лично аз, един чувал, който може да прибере труп от кит, съм го изхвърлил. И един чувал е дала на момичетата от козметика, която просто... Знам. Която козметика просто вижда и решава, че трябва да си вземе, разбирате ли? Това е ненормална работа. Да, жената вижда магазин и влиза и направо откача, разбирате ли? Все едно си е напила инжекция адреналин. Аз съм в културен шок. Познавате ли кой? Хорошо. Мисля, че съм готов да купа половината Африка. Да, това е много хубаво. Ще кажеш нещо на хората? Да, нямаше посттерминал, викам ли да... Майко мила! Да, кажете ми, седиме тука, пробваме, чудиме се, караме се. За 1200 лева щяхме да си купиме сенегалски трешки. Който тръгваме да плащаме, тя ни каза, че няма, не ми се направи, така ми се обяснява. И на мен ми се обиждава. Обясняваме, че няма физическа карта и тя ми обяснява да ходим да си вземем от вкъщи друга карта и да ходим да изтегляме пари. И аз обяснявам, че това няма как да се случи, защото ние живеем на час половина от тук. Айка, цял ни е друга карта, нямаме. И да. Вижте какво от таблетната да си мият краката и за първи път виждам да има интимен душ в тоалетна в мол. Те повече хора нямат по къщите, в мола има. И на тия пилешки крилца хапки им изглежда, че им има нещо. Малко са черни тия крила. Кажа ти пари там. Кой бе? Поли. За билета ли? Да. Организираме влака. Организираме влака и се занимаваме с глупости. Поне вече имаме виза. Че до ония ден бяхме платили билетите и нямахме виза. Бонжур. Така, тук-що, понеже отиваме в Мавритания, следващото видео, което ще гледате, и там ще ловим влака с железния прах. Добре, дай по-набързо. Така, кацаме на 24-ти. После 50 минути кацаме. Веднага щом кацнем, схващаме такси и отиваме да си купиме маски, шалове, абсолютно всичко, което ни трябва за самото пътешествие. Хващаме такси, отиваме и се опитваме да фанем влака още на същия ден, когато сме кацнали в Мавритания. Хващаме влака, всичко е наред, страхотно е, GGPG спре, така нататък. Имаме 4
4 дни. За тия 4 дни, ако случайно не успеем да хванем влака в първия ден, имаме втори опит на следващия ден, който е малко по-рисков, но се тая. Хващаме го влака, слизаме в Ноадибу, от Ноадибу си хващаме полет до Ночкаут, от Ночкаут си хващаме до Тунис. Имаме една нощувка в Тунис, на която нощувка запазихме много готино място, което може да спим на 10 минути от плажа, на сутринта ще ходим на плаж, след това в 1 часа на обяд си хващаме, 7 часа вечерта кацаме в Париж. Имаме цялото време на света да си правиме готини снимки и така нататък и резервирахме най-уникалното Airbnb, което беше свободно точно за нашите дати 29-30 януари и нито една друга дата следващите 2 месеца напред и за целия месец януари. Там е просто уникално, много съм щастлива. Нощувката е 659 евро, но животът е прекрасен и е наш. Улекнахме се ни 2500 евро. Защото билет от Мавритания до София бях 1700 евро и нощувките на двете места до 2500 горе, но някъде го направихме. Тук ще улекнах с 5000 лева, не знам дали... Ти си луда! Ти си луда! От качалка мръсна. Как можа? Обаче ще имаме топ вайрал видеото, може да го гледате Топ в вайрал Инстаграм. видеото, да. Хубави неща, които правим в чужбина, част не знам коя. Забутваме се някъде. Някъде, където и аз даже не знам къде сме. Ей! Карай! Няма път, добре. Наляво ли сме? Супер. Къде отиваме, бе, жена? Как си представяш да минем от там? Казвам! Кога викаш, че не мога мина, ба, две си минават всекъде. Конете имат татуировки. Как беше това е бати експириенса? Бати експириенса. Те си пръпчим във Филиповци в момента. Хора, приложението не е никак цветно. Караме по такъв път вече, не знам, 6 км. Пред нас има кон. Как си представя, че се... Не знам, това не само в TikTok съм го виждал. Всъщност не знам дали ви споделихме на къде че. Ой, ой! Я? Ето Чакай, бе! гледай сега, гледай сега. Гледай сега какво си правим. Не! Гледай сега, гледай сега. Не може да оставим. Не, абсурд. Гледай сега какво правим. Е, там даже има и УТВ-та. Не. Чакай, стой в колата. Ние нямаме пари за това Стой. нещо в момента Имаме в си. нас. Не знам къде си го намерих аз този мъж. Честно. Всеки път, когато видя АТВ или УТВ направо повдявам и спира да мисля за целия свят, в момента, но сте тук съм в нищото. Добре, че се върна. Тук си направо еба мамата. На карма. Тук си еба Веко хора направо. Та един от пътя на Дакар, бебчето се размрънка. Аз исках да взема Yamaha Raptor. No Yamaha Raptor for me. Big problem. Big problem. Big problem. Майко мила! Олала! Не е много лесно да снимам и да се държа. И Веско карах е нормален, разбира се. Веско ме прецакал. Караме по Рали Дакар, 45 минути, залез започва, обзет през крив макарон ще ги вида и двете. Айде, честито на печелившите. Не знам дали виждате езерото, ама нищо просто. Просто ще му надуя главата, като се прибираме на обратно 2 часа в колата. Добре, има някаква наченка да бъде розова водата. Сега ще видим. Знаеш да мрънкаш само. Червено ли е?
Видя ли го? Нося ли те като чувал с картофи тук с мене? Взимах ли си Раптор да карам? Не. После когато спрем Имам ли на паркинга, кувър? ще пусна дрон. Имам ли куфър? Имам. Карах ли си сам? Не си карах сам. Веднъж в живота ми имам възможността да карам на истинската част от трасето на Дакар. И ти се стига сега да ми мрънкаш. А? Че ми мрънкаш и по пътя, да видиш езерото. Пълшите бе. We're going to Mauri. Беше повече от яко пепчето. Oh, Mauritania. No, moi, allez là-bas. No good? Big problem? Big problem, but the population is Mauritania is bad. Why? It's not accept the color of Africa. We're going here. Trap. But that is okay. Той е пазача тук, който и той ще иска пари, ама няма да получи пари. Ами без да осъзная хора, изпълних една от детските ми мечти. Винаги и съм голям привърженик на Рали Дакар, винаги съм бил. С тори, с камиони, с АТВ-та, УТВ-та, с всичко. И сега имах възможността да мина дори за малко през трасето. Така че това е единствено, само може да ме радва. Да, браво, ама минах с чувала с картофи. Това е много по-скъпо и ценно от тъпотиите в мола, защото това е за цял живот. Разбираш ли? Не можеш въобще да го сравняваш едното с другото, защото ми викаш, че полудявам, разбираш ли? А ако си бях самичък, това е малкия Раптор, аз имах големия Раптор, брутален. Как му скъсам трътката. Сам самичък, ако бях. Вижте как ме гледа е там. Те неща са скъпите в живота. Не балсамчета, не кремчета. Да знам, че съм бил на Дакар с хубаво АТВ. Това е много скъпо. Но нищо, аз съм си казал, че някой ден ще дойда и ще карам не само тук на тази малка писта, ами по принцип. На същата схема като в Рио де Жанейро сме, а? Да. Защото сега ще плащаме през телефонче. Ма това път няма да стане. Само вижте каква обстановка са. Hey, we have something here. Oh! Thank you very much. Okay. Thank you very much. Bye bye, guys. Bye bye. Bye. This is the best guy when you come to Dakar and try the squats and to the suns. You know, we are influencers. Million of views. Now you have to give me money. No, seriously. We have a YouTube channel. Millions. Okay, We have millions of views. No problem. Famosi. No problem. And this is my number phone. I have WhatsApp. Thank you. Okay, thank you. Какво става всеки път с тия коли? Та поне не се заключва, като има ключ вътре в нея. Пробвах вече. Вече пробвах, да. Преди да ни е паднала батерията, искам да ви почерпиме с този залез. Решихме да минем по малко по-главен път, не по този път. Така че... Да. Представите, може би сте видяли, надявам се Бебчето и аз да сме заснели хубави кадри. Откъде минахме и тръгваме? Само искам да ти кажа, че имаше тур на цялото това нещо и беше 250 долара на човек. Ние се спускаме без тур, естествено. Пък каквото стане? 3% батерия. 3% батерия. Ще запазим, ако има още нещо интересно. Хора, влезнахме да си купиме пица в тази пицария La Brioche Dore и видях, че те снимат реклама за техните пици. Продуктови. И викам, дай да им направим продуктови снимки. И сега им правим продуктови снимки. И видя. И така. Направихме ги набързо. Сега ще им ги изпратим и те настояха да ни дадат бургерите безплатно. Ние просто го направихме, защото сме готини хора. Мисля, че трябва да направим предизвикателство да обиколим една държава без нито един лев. По този начин. Не. Да. Искам!